видяхте така гореща дискусия, но тя само подгря, така да се каже, даде старт на нашето предаване. Ето сега и тези теми вече през очите на политиците. И наистина е хубаво първия блиц коментар да чуем от Демократична България за дерогацията и за личността на господин Спецов. Заповядайте. Обща задача на всички политици, управляващи опозиция, е да направим така, че българските граждани, българския бизнес да имат достъп до горива на достъпни цени. Така че дадената дерогация, както от Съединените американски щати, така от Великобритания, ни дава глътка въздух. Но остават предизвикателства. Как назначение особен търговски управител ще се справи да управлява рафинерията? И този сложен комплекс от икономически дейности. В този смисъл не може да отминем без притеснение факта, че правителството избра да назначи Спецов, ръководителя на Националната агенция по приходите, за особен търговски управител. Тук въпросът е какъв опит има точно той в управлението на икономически дейности, свързани с нефт и продукти от нефт, така както изисква закона да има минимум 5 години такъв опит. Ние през 2023 година въведохме това изискване към особения управител, именно за да се гарантира, че държавата, тогава когато определи 1 или до 3 особени търговски управители, ще влезе човек, който знае за какво става дума. Аз изслушах вчера много внимателно брифинга от страна на правителството и те се мотивираха, че след като този човек е контролирал работата от гледна точка на приходите от публични задължения. Имам предвид и въобще... най-голямата агенция. Все пак най-голямата агенция, приходната агенция в България. След като е контролирал и е бил ревизор, така да се каже, или е управлявал ревизорите на Лукойл, то тогава той има всъщност достатъчна квалификация. Ако това е вярно, ако това, че ти си бил данъчен инспектор, това прави ли те квалифициран да управляваш което и да е било предприятие? Представете си, ако тази теза е вярна, ние може да се окажем с данъчен инспектор, ръководител на атомната електроцентрала в България. Това в обществен интерес ли? Аз не мисля, че обществото има нужда от такива експерименти. Така че ние ще наблюдаваме внимателно. Добре, но не е ли смекчаваща вина, така да се каже, факта, че това е кадър на Асен Василев? Нали Асен Василев, макар че се появява тук някакви интриги, Кирил Петков всъщност бил човека, който казал Спецов е мой човек. Така излиза журналистическо разследване вчера четох. Та няма значение чий човек е. Са на Кирил Петков ли е, на Асен Василев ли е. Няма значение. На промяната ли е Спецов? През 2021 година Асен Василев за първи път назначава Спецов. Той тогава беше служебен министър. Така че, но той е назначен за ръководител на НАП. Нека да се върнем в предходната му метафора, ако щете, или сравнение. Това, че един човек става за данъчен, не го прави не годен. Става за управител на рафинерия. На рафинерия или пък, не дай си Боже, на атомната електроцентрала. Така че това са сериозни неща. И аз искам да се върна... Тоест, вие така да го дистанцирате, така казвате. Спецов е добър професионалист, не да си седи в НАП. Тоест, като кадър, като личност, като назначение на ППДБ е за НАП. Това е преценката на Асен Василев. В крайна сметка, това назначение в нито един момент не е съгласувано с Демократична България. Така че аз от политическа гледна точка се въздържам от каквито и да е било оценки. Но нека да се върнем към ситуацията с Лукойл. От тук насетне трябва много бързо да се реорганизират процесите така, че всички потоци финансови да спрат към Русия, да бъде осигурена надежно дейността. Нас продължава да ни притеснява защо се забави толкова правителството. Правителството имаше възможност от ден едно да назначи особен управител. Те настояваха да минат тези в част скандални... но виждате, госпожо Йорданова, как в последните часове става ясно, че полуявни, полунеявни разговори на българското правителство с администрацията на Тръмп е дал резултат. Тоест, защо казва? Защо нямате доверие в усилията на кабинета да реши казуса с Лукойл, като очевидно решенията вече стават положителни за България? Ето, има дерогация и Борисов казва, благодаря на новото начало, на БСП, на ИТН, благодаря, че заедно с общи усилия стигнахме до дерогацията. Тези действия, за съжаление, в себе си съдържат и рискове. Както коментирахме, фигурата на Спецов създава впечатление, че начало на рафинерията ще бъде сламен човек без опит. Също така в приетите изменения, които останаха силово, набързо, се съдържат рискове за в бъдещето, които всички ние ще плащаме. Защото
тези текстове не съответстват всъщност на германския модел. Там се съдържат много отклонения, много рискове не отговарят на високите стандарти за правна сигурност, които Германия е възприела, за да защити себе си и германския народ от искове от страна на Русия в бъдеще. Например, там във всеки един момент има съдебен контрол, на всеки един етап. В Германия назначаването на особения търговски управител е минало през съдебен контрол и е потвърдено от съда. В България това го няма. В Германия правата на акционерите се упражняват от различно лице от особения управител. Тогава, когато, ако не дай си Боже и въобще се стигне до експроприация или удържавяване там на активите, отново имаме съдебен контрол, тук го нямаме. Това нарушава както Конституцията на Република България и много многостранни и двустранни договори. Извинявайте, всички тези забележки, госпожо Йорданова, доближават ли ви до позицията на президента, на Румен Радев? Защото от ГЕРБ казва, щом Радев налага вето, значи е про-Кремъл, значи е проруска позиция. Щом вие се съмнявате в функциите на особения търговски управител и ето сравнявате го с германския модел, миначе и вие нещо имате и вие нещо предвид. Това са спекулации. Нашата основна грижа е не сте като Радев. Да се гарантира, че българските граждани няма да плащат в бъдеще милиарди на друга държава. Ние сме хипотезата Русия да ни съди актуална ли? Абсолютно, да, защото ние виждаме как пред нас отново се повтаря сценария Белене. Съгласете се, че не е в интерес на българските граждани да се създава опасност след няколко години ние отново да плащаме от нашия джоб милиарди за некадърната работа на настоящото управление. А каква е визията ви от ППДБ и въобще от опозицията ви? Да се сключи сделка анблок всичките руски активи по света ли, както предлагат Съединените американски щати, или пък само Нефтохим Бургас, само българската рафинерия да бъде продадена на чужд инвеститор? И ако е този чужд инвеститор, кой да е, азери ли да са, турци ли да са, унгарци ли да, ето Петър Сярто беше тук, кой да, защо па да не е българска? Защо да не са БЕХ? Нашия фокус е върху това как българската рафинерия, българския национален интерес да бъде защитен и според нас най-добрата защита, ако рафинерията и свързаните фирми минат в ръцете на опитен международен инвеститор с висока репутация. Каква да е националността, ние не бихме били толкова лобирали в една или друга посока. В никакъв случай. Това са критериите, за които според нас е важно да отговаря новия инвеститор. И тук трябва да се направи още една стъпка. Трябва да се предприемат много спешни действия, да се разруши, ограничи монопола, който до сега имаше Лукойл. Съгласете се, че 80% от горивата да бъдат в резултат само на работата на Лукойл. Същевременно 90% от акцизните складове да са техни. Голяма част от транспортния капацитет да е техен. Това стяга държавата в една хватка, на който и да е един икономически оператор, и това не е добре за цялата икономика. Ние ще настояваме правителството да се възползва, да използва тази криза и да се реши и този проблем. В диалога си с управляващото мнозинство, госпожо Йорданова, продължава да бъде така ефектен, атрактивен вашия диалог с Борисов, например. Какво искате от Борисов? Защо казва, само ми пишат, само ме тормозят, пишат ми СМС-и? Какво точно искате от Борисов? Първоначално искахте да се разграничи от Пеевски, то па стана точно обратното. Сега какво искате? Сега защо го тормозите? Тази сага с СМС-ите доста не отговаря на истината. Него продължава да го боли, че загубиха толкова зрелищно в Пазарджик и се показва, че... Още от Пазарджик ли му стои това нещо? Затова ли вика много ме тормозят, само ми пишете СМС-и? То след това няма СМС-и. Това, което настояваме от Борисов е все пак да придобие смелост и колкото и да е трудно, да спре ГЕРБ да бъде... Как да стане? Нали вика, той нали каза, чакам ги, Пепе, нали ги каза, 3 дни ги чакам да кажат, нищо не казват. Това е проблем на ГЕРБ. Това е проблем на ГЕРБ. Нека да се върнем към оставката на Антон Славчев. Той подписа Борисов под сериозен публичен натиск, но неговата парламентарна група не я подписва. Следователно, това е едно лицемерно поведение и
парламентарната група на ГЕРБ не застава зад оставката на Антон Славчев. А виждаме, че той като ръководител на антикорупционната комисия е една удобна маша за борба срещу или срещу опозицията, или пък да принуждава кметове да се снимат под герба на ново начало. Ето това е нелегитимното упражняване на власт, да използваш репресивния апарат, за да натискаш политическите опоненти, да заплашваш други и съответно по този начин да ги принуждаваш да действат не съвсем по свое убеждение. Какво е разбирането ви за КПК, за антикорупционната комисия, да продължи да съществува, разбира се, без Антон Славчев начело, или въобще да бъде закрита, както въобще пък има и такова предложение? Нали има други, може да отиде към, има и ДАНС. Защо трябва да има комисии за едно и също нещо по много пъти? Аз заставам зад законопроекта, който внесохме от Демократична България. Той казва следното: антикорупционната комисия в настоящия си вид трябва да се закрие. Съответно да се създаде комисия, която да се занимава с предотвратяване на конфликт на интереси и тяхното установяване, защото това е много важна функция. Тя не може да отиде в Сметната палата, така както настоява Пеевски, а от друга страна разследването да се върне в общите разследващи органи. А грешка ли беше, че правителството на Кирил Петков вкара реформата в КПК в плащанията по ПВУ? Грешка ли беше това? Това ли сега ще ощетява България с пари по плана за възстановяване? За функциите и структурата на КПК Демократична България във времето е имала много ясна позиция. Ние от самото начало твърдяхме, че трябва да има две отделни комисии, като Комисията за противодействие на корупцията да няма разследващи функции. През 2022 година приближихме позиции с Продължаваме промяната по този въпрос и вижда се и стана ясно следното. За пореден път, това, което всъщност ние сме говорили много, че каквата комисия да създадеш, какъвто и разследващ орган, ако не реформираш прокуратурата, ако прокуратурата не е ефективна, ти не можеш да имаш ефективна борба с корупцията. Защото освен превенция на корупцията, което е важно да върши администрацията, наказателното преследване на корупцията, установяване на корупционните престъпления, повдигането и внасянето на годни обвинения в съда е на прокуратурата. Без това ние оставаме в сферата на клюките, компроматите, съмненията и без осъдителни присъди. Няма спор, госпожо Йорданова, че варненския кмет, а и софийския замкмет прекалено дълго бяха в арест. Няма спор за това. Но ето, че вече обвинителните актове са внесени в съда. Нали точно това искахте? Бързо съдопроизводство, като бяхте министър и вие застъпвахте тази теза. Бързо да отива на съд и съда да казва кой виновен, кой невинен. Моля ви, направете прогноза. Много е трудно, но направете прогноза за Благомир Коцев. Ще бъде ли невинен или ще бъде осъден? Ще получи присъда? Как мислите? Нека да ви коригирам и като граждан, и като юрист. Аз настоявам за бързо съдопроизводство и за бързо, обективно и всестранно разследване преди това, разбира се. Аз и като гражданин, и особено като политик, ще се въздържа да правя каквато и да е било прогноза от изхода на един съдебен процес. Аз настоявам да е бърз, да бъде обективен и убедителен. Така че само една ясна, бърза, обоснована присъда или на съда ще въздаде справедливост. В момента, в този случай, имаме нужда от две неща. Справедливост и Благомир Коцев да излезе от затвора, защото действително това, което му причиниха, нарушава всички стандарти. Според вас задълбочава ли се кризата в правосъдието? Защо така се получи, че през седмицата се събраха в една петиция десетки хиляди граждани с искане за оставката на шефката на ВКС Галина Захарова, съдийката Галина Захарова? Кризата в правосъдието се задълбочава, за съжаление. И това се случва, защото група хора отказват да приложат закона. Отказват да приемат простия факт, че от 21 юли тази година Сарафов не може да изпълнява временно функциите на главен прокурор. Закона го забранява.
И това, че съда прилага точно закона, не може да бъде повод за тревога. Напротив, това трябва да се приеме и да се изпълнява. С аргумента обаче забележете, че закона няма обратна сила. Той е приет, да. Това означава, че всеки следващ, изпълняващ функцията главен прокурор, може да бъде на нея 6 месеца, нали така? Но като е заварено, значи ли? Тоест въпрос на тълкуване. Аз па съвсем не съм юрист и не мога да кажа, но не е ли това въпрос на тълкуване? Прокурорската колегия го тълкува по този начин. Че калпав закон вие сте приели като депутати. Прокуратурата, тя винаги си търси проблем там, където няма. Съда много ясно разясни защо това условие се прилага включително и за Сарафов. Моля ви, ако приемем за правилна тезата на прокурорската колегия, това би означавало, че Сарафов е придобил правото во век и веков да бъде временно изпълняващ функциите. Не до век и веков. Докато ВСС не избере нов. Все някога не може Сарафов да е вечен на този пост. Така както, не може. Но така както вървят нещата, ВСС е с близо двоен мандат, инспектората е с двоен мандат, така че както се вижда в България временните ситуации могат да се окажат вечни или поне твърде дълготрайни. Именно това ограничи този закон. За да отговори на това предизвикателство, че трябва да има ефективна мандатност в органите на съдебната власт, тогава когато говорим за техните ръководители. Така че единственото, което прави прокурорската колегия е абсолютно осъзнато и целенасочено да откаже да приложи закона. Не е да се оправдава с търсени неточности. Предстои, как да кажа, нова доза атракция в парламента. Влиза бюджета на първо четене в залата. Ще стане то каквото ще стане, скъпи зрители. Ще гледате и в новините какво ще стане. Кой ще потрива ръце? Кой ще бъде доволен от този бюджет? Единствено възможен ли е, както казват от Министерството на Теменужка Петкова? Прекалено ляв ли е? Каква ви е визията? Можете ли само с няколко изречения? Много пъти говорихте през седмицата за този бюджет. Ето и снощи в Панорама показахте графиката на увеличаването на осигурителната тежест и данъците в страната. Но, примерно, данъка дивиденд няма ли точно това да направи? Да пресече нерегламентирани тъмни плащания? Всяка една от тезите на правителството е невярна и неправилна. Самото правителство вчера заяви, че това е най-левия бюджет от 25 години насам. Така че те сами се определиха. Това не е единствено възможният бюджет. Ние сме предложили различните алтернативи. Ограничаване на неефективните разходи, ограничаване на корупционните разходи, мерки за по-добра бизнес среда. Не може ние като дясна формация да сме безучастни към факта, че в този бюджет държавата ще преразпределя 45 и повече от брутния вътрешен продукт. Тоест, тя ще изземва много и ще преразпределя по начина от произвеждащите и ще преразпределя към тези, които разходват. Всъщност, за първи път ние минаваме 40% преразпределение. До сега винаги този процент е бил по-нисък от 40%. Това ни дава основание ние да определим този бюджет като война на бюрокрацията, на държавата срещу средната класа и бизнеса. Защото не става въпрос само за двойното увеличаване на данък дивиденд. Увеличава се данъчно-осигурителната тежест с осигурителните вноски с 2% пункта. До година се очаква още веднъж да се увеличи. Увеличава се максималния осигурителен доход с много висока стойност. Комбинацията от всички тези мерки води до това, че всяко семейство, в което има двама работещи хора на средни заплати, ще получават по-малко с 100 лева месечно или 1200 лева годишно. Съгласете се, че това са притеснителни неща. Същевременно вземат се повече пари от работещите, а няма нито една реформа, нито едно ограничение на ефективните разходи, нито нещо, нито мярка, която да подобри живота, работата на хората, които произвеждат. Не е вярна тезата, че когато увеличиш данък дивиденд, ти ще изсветлиш. Какво ще изсветлиш? Всъщност, всяко увеличение на данъците винаги води до намаляване на тяхната събираемост. Винаги има обратен ефект.